приключението продължава. Нека хвърля сега един бърз поглед какво е останало и по-точно къде. Виждаме, имаме най-много предмети в болницата, които трябва да намерим. Нека първо минем през мината. Да, тук вече няма какво да правим. Библиотека. Тук също няма какво да правим. Пристанище. За Бога, тук също няма. И Колизеума вече трябва да има. А Колизеумът има. Уоу, къде е скрита тази подкова? Короната на Юпитер. Така. Готови сме. Нека влезем сега в болницата, където може би ще са основните предмети, които търсим. Нещо да можем да закупим? Не. Все още не. Но това не трябва да ни притеснява. Понеже в момента имаме да намерим като цяло 6 предмета, които са налични тук. Не се знае дали са скрити, дали не. Но по-голямата част от скритите предмети са тук. Как само, че... Ето го яйцето. Така. Тук е по-трудно, понеже самата обстановка е такава, че е много натруфено с неща, което води до затрудняване при откриването на предметите. Няма как, ще използвам подсказка. Пирамидата е ето тук. Още малко и ще можем да закупим кораб, който е последният предмет от този епизод, който трябва да закупим. И сега нека търсим. Карам от тук първо. Нека погледна първо пак какво е нужно. Извинете, ако чувате някакъв Facebook шум. Ага. Да. Ето още един предмет. Шишенце. Така. Пчеличка. Това пчела ли е, муха ли е, но ето я. Така. Остава още малко. Да, готови сме. Сега скрити предмети търсим като цяло. Ето ги и тях. Така. Тук няма да е със сигурност. Но нека се върнем до мината, за да проверим дали някъде може да се използва това. Не е тук. Библиотека и тук не е. Е остава на Колизеум. О, за Бога, пристанище. Така, тук е, което се използва. Ето ги и скритите неща. Добре. Сега най-вероятно пристанището. Не пристанището, извинете. Мината. Да видим дали тук сега вече е налично. Да, налично е. Само че да видим точно къде. Ето тук. Добре, готови сме. Връщаме се в болницата. Изчакваме подсказката да зареди. И... Нека пуснем. Това вече ще го използваме в Колизеумът. Но преди това нека закупим нашия кораб. Уоу! Добре, доста епично става. Колизеума. Мисля, че беше... Ето тук. Добре. Връщаме се отново в болница. И остават още няколко предмета. Като търсим най-вече пръчката. Тук. Не. И отново не. Защо за Бога няма пръчка?
То има ден, но аз не мога да я видя. Просто някак си обягва ми. Чакаме. Подсказката, няма какво друго да направим. Уоу. И отново не е специален предмет. Ако ли вземам нещо? Не. Единственият шанс в момента е през болницата. Отново гледам, но... нищо не виждам. Ние през това време да видим какви трофеи имаме. Добре, добре. Статус знаменитост. Не е нужда да се представяш, всички знаят името ти, така. Еми, към краят на самата игра сме. Остава още малко. Но виждаме как сме възпрепятствани от това, че не можем да намерим един ключ и една клонка. Още мъничко остава. Хоп. Ето. Клонката. И тук сме готови. Сега самата клонка къде трябва да се използва, само да видим. Не е тук. Библиотека? Да, не. И библиотека не е. Колизеум. Уви. Е, значи пристанище. Как? Клонката е тук. Намерихме и ключа. И с тази зона сме готови. Ключа. Мината. Не. Това е за съндъка. Добре. И с тази зона сме готови вече. Колизеума. Къде беше само, че предмета, който трябваше да използваме? За Бога, къде беше? Брех да му се не види къде трябваше да се използва това. Аха, да, е тук долу. Добре. Доста близо сме до финала. Болница. Тук имаше някъде съндъче. Дайте го. Добре. И ключът намерихме. Готови сме и с този етап. Това е последният скрит предмет. И остана само мината. Ето, всичко е намерено и минахме и този епизод. Епизод 6, край. Така, пропускаме. И продължаваме. Сега имаме ковашница, кръчма, нива, фар и форум. Започваме от нивата. Уоу. Добре. Добре. Хм. Нека погледнем сега малко по-обстойно. Така, така. Добре, паричките. Намерихме ги. Много има доста предмети, които ще пречат, но все пак. Стотинките са готови. Щупена чиния. Ето я. Грах. Намерихме и него. Пергамент. Някъде тук трябва да е, да, за да се крие. По пътя на лойката. Зарове.
Хирка. Ха. Съвсем случайно намерих. Ето го скритият предмет. Да разгледаме сега малко по-внимателно. Така, търсим. Нещо, което може би е скрито. Да, ето. Така, брадва. Добре. Яйце. За Бога. Ето е брадвата. Още един скрит предмет. Копче. Ходите ли сега, копче? Леле. Така, не. Отново не. Сказката. Хоп. Оу, кофти. А, хамелеона го намерихме доста бързо. Остават още 5 предмета, които трябва да открием за този етап. Сега намираме и стотинка. Сега, копчето е, да, ето го, къде е скрито. Яйце. За кокошката явно ще използваме това. Но нека видим сега какво можем да му купим на нашия приятел. Купуваме килим. Ще му купим и лента за дясната ръка. И венеца. Продължаваме с ковашницата. Няма какво да губим време там. Ето ги паричките първо. Да наточим брадвата? Не. Тук? Да. Готово. И какво търсим? Първо да намерим чашата, може би. Ето я. Чаша, еликсирче, това е тук горе, вазата е ето тази, ето, нищо не мога да видя, пръстена, колан. Брех да му се не види. Колана е на вратата. Хляб ли е това? Най-вероятно да. Но сега ще използвам просто е така, тук това. За да открием първо всичко тук. Хоп. Връщаме се отново в башницата. И гледаме. Гледаме, но нищо не виждаме. Хоп. Шурикен. Май се казваше това. Приспособление. Нещо като значка или нещо такова, което 100% е сложено някъде по стената. Да, ето го на стената. Копие. Копие. Нека първо да завършим нивата. Добре, остават още 2 елемента. Ковашницата я оставяме и идваме в кръчмата. Така. Кръчмата отново има ужасно много
предмети и започваме с първите, които ни се набиват на очи, а именно тези три бързи предмета. Тризъбецът на Нептун, отново ново постижение. Свещ. Как хитро беше сложена там. Така че решка. Статуя. Къде може да е? Нещо друго да се насочим към нещо друго. А именно този бумеранг, който смятаме ли, че е някъде по ъглите? Или просто е сложен зад нещо? Черешата. Така. Не. А нека да отидем в нивата отново. И остана едно единствено яйце, което явно е скрито за момента. Отиваме отново в кръчмата, за да поразгледаме. Ето го пергамента, който търсихме така не много дълго време. Играта наистина е към своя край. Не бяха много епизодите, не ни отне много време. А ни бяха много епизодите, които бяха заснети. Понеже най-много да има още 1-2 епизода. Не вярвам да са повече. Все пак зависи от продължителността на самото видео, от времетраенето на епизода. Понеже мога да го напляскам, да мога да го направя и по 50 епизода. То не е проблем, но ще бъдат по 5 минути, което е напълно безсмислено. Бумеранга съвсем случайно го видях. А ето го. Как хитро е закрито. Свещичката, която е специален предмет. Ножа го видях в дината. И нека се върнем в ковашницата, където да използваме нашата подсказка. И отиваме към форума. Ще се стараем да намираме колко се може повече предмети, без да се бавим. Понеже времето ни е ценно. Така. Сотинчица. Арфа. Някъде за специален предмет да иска нещо. Не. Странно. Морското конче. Ужас. Нека се върнем отново. Ковачница, сказка. Добре. Да видим какво става и в фара. Набързо. Каската. Добре. Помня горе-долу къде стоят някои от нещата, но не всички. Добре. Бухал. Скорпиона къде беше? Никаква идея, но виждаме колко скрити предмети има просто. Завършваме с ковашницата. Не, то няма какво вече се използва тук. Форум. Чиния. Златна чиния, мисля, че е това.
Ето я за Бога как може да ни я видя. Така, това мисля, че ще послужи за кокошката, но не съм много сигурен. Сега ще разберем след малко. Само да намерим още няколко елемента тук. Добре. Всичко се развива по план за момента. Мисля, че сме и в график. Но... Не. Пробвах всичко, не става. Исках да бъда абсолютно сигурен, че нали всичко си е точно и на място. Добре. Нека се върнем в момента към кръчмата. Уоу! Използвахме брадва, за да щупим, за да разрежем по-точно динята. Други специални предмети тук няма. С това остава да търсим чадър. Един специален предмет. Някакви символи. И естествено нещо като ключодържател. Което не е точно такова, де, но все пак общо казано, общо взето. Добре, още един специален предмет, който смятам вече, че отваря това. Не. Отново не. Отново удряме на камък. Така. Кокошката. Да. И ето го яйцето. Супер, готови сме с тази зона. Обачница. Тук нямаме никаква работа още. А, форум. Хоп. И отново не. Искам да разбера за къде са тези трите специални предмета. Аха. Ето ще намираме още два. Ябълка. Колан. Златна камбанка, която... Скрие в огъня му, да. Почти сме готови и тук. Чукът на вулкан. И нека закупим в момента фойерверките. Може би когато превъртим играта, те ще се изстрелят. Или нещо подобно. Не помня вече какво ставаше. Още малко. Дърво, дърво. Лично аз не виждам такава саксия с дърво вътре. Да, ето я. По-точно подкова. Остава още един елемент, един единствен елемент. Така отидем към форум в момента. И да срежем тези вириги. Ново не става. Уоу. Вие изпълнихте молбата от жител на град Рим, но какво намерихме не стана ясно. Така. Нека се върнем обаче до фар. И... Като гледам обаче, наистина няма повече тук. Остава само... А, има ето. Хоп, ето го и Скорпиона. Зоната е готова. И
си тук. Ок, не. Не. О. Ре. Жезълът на Меркурий. Още един ачивмент. 2 от 5 са готови вече. Явно в кръчмата ще имаме някаква работа. С най-вероятно с това. Да. Пръстенът на Ромул. На Ромул ли беше това? И венецът на Юнона. Станахме ново състояние, обновихме нашето състояние на легендарен. Ти си жива легенда. Еми, знам. Шигувам се, разбира се. Нещо, което да намерим тук. Тези щупените по-точно останки няма нищо. Ковачницата. Забелязах одеве. Да, ето. Добре. И тази зона е готова. Остана кръчма и форум. В кръчмата... Къде ще ги търсим тези... символчета за Бога? Не, не... Където има бяло, може би... Тяло към бяло... Защало и нещало... Как беше по-нататък? Кокъв ляво или какво беше? Нещо такова, но нека се върнем към самата игра, понеже... Лично ме изнервя това, че не мога да намеря един проклет предмет. О, за Бога, погледнете къде... Къде били скрити. Остана само форума и всичко е минато. И от този епизод. Така. Меч. Паричка. Изпускам нещо. 100%. Нямаме и подсказка. Нека поне намерим още нещо. Портокал. Тук, не. Ето го портокала. Арфата. Поне намерим и... Един момент, трябва някъде тук да бъде тази маска. Защо не успявам да... Ето я и... Ето го. Готови сме с този епизод. Ключовете на Янус. Поздравления и този епизод също е преминат. Отново грандиозната заря и поздравления. Край на епизод 7. Пропускаме. Е да, това беше краят на играта. Оженихме се. И дами и господа, това беше романтиката на Рим. Тук виждаме автори. Продуцент, дизайнер, програмист и благодаря на всички, които гледаха по рейцата. Надявам се да ви беше интересна. Това беше от мен Пликатор. Скоро може да видите още някоя такава игра от този тип. И наистина, силно се надявам по рейцата да ви хареса. Това беше от мен и до нови срещи!